Планът за управление на Стария Несебър трябва да бъде готов в началото на следващата година, съобщи Йорданка Кандулкова, директор на Националния институт за недвижимо културно наследство. Новият план ще гарантира опазването на паметниците на културата, ще разчисти сергиите и ще създаде правила за строителството и рекламната дейност в града музей. Така че работи се върху схеми, които да ограничат пространствата, където ще бъде премахната подвижната търговия. Логично е да очаквате, че това са пространствата около храмовете, пространствата по духовния път. Разбира се, търсим алтернативни решения, как тогава може да се случва търговията, кои са местата. Ще подскажа един предварителен възможен отговор. Хората, които са си запазили дворните пространства, ще могат да ги отворят и търговията на открито ще се случва в дворовете, портите ще бъдат отворени. До момента в института са получени 35 преписки от жители на Стария Несебър, които искат да съобразят плановете на къщите си с изискванията на института. Все още обаче има жители на града музей, които не смятат, че е привилегия да живеят в града на ЮНЕСКО и бяха дошли на срещата, за да изразят своето мнение. В годините никога никой не е питал баба ми и дядо ми, които са собственици, искат ли да стане музейна или не искат. Някой е решил. Така. Те за това решение нищо не са получили под някаква форма. Абсолютно нищо. Около нас няма никаква улична търговия, нито ресторантьорство, нито пазари, нищо. И такива големи печалби нямаме, да не кажа изобщо. Кметът на Несебър Николай Димитров съобщи днес, че общината кандидатства по оперативна програма „Регионално развитие“ за финансиране на създаването на нов културен маршрут. Проектът включва туристически маршрут и реставрация на две църкви – Свети Йоан Кръстител и Света Параскева. Това е по мярка 3.1 на Министерството на регионалното развитие на стойност около 2 милиона и 200 хиляди лева. Сега точно конкретна сума не мога да кажа. Има количествено стойностни сметки и надявам се тези пари да не стигнат, за да можем да реставрираме църквите Свети Йоан Кръстител и Света Параскева. На този етап и както казахме, сме подготвили проект за реставрация на църквите Свети Архангели, Михаил и Гавриил и се надяваме с тези средства, които правителството отпусна на класацията Чудесата на България, да осъществим това си инвестиционно намерение. По този начин ще имаме вече 4 църкви, които ще бъдат напълно реставрирани и годни, защото в Несебър има какво да се гледа. Несебър не е заплашен с изключване от списъка на ЮНЕСКО, заяви заместник-министърът на културата Тодор Чобанов. През май в Париж България ще докладва пред Комитета за световно наследство за ситуацията в града. На форума ще бъде изслушан и доклада, изготвен от експертите на ЮНЕСКО. Министерството на културата очаква положителна оценка от предприетите мерки на всички институции. Въпросът за изваждане на Несебър никога не е седял. Седеше въпросът за включване в така наречения списък на наследството в риск, което не е като изваждане. Това са две различни неща. Изваждане означава, че Несебър е загубил всякаква културна, историческа, цивилизационна стойност. Убеден съм, имам вътрешна експертна убеденост. Че няма да ще имаме положителна оценка за усилията на българското общество за спасяването на Стария Несебър.